first, let me take a selfie. И здравейте, батки, аз съм Бат Мишо и днес ще играем 10 епизод на UFC. Това UFC е малко по-различно, защото това не е 10 епизод на UFC, преживяхме доста моменти. Но това UFC ще бъде, може би, самички. Играхме с пецата на стрима ни, с други хора, но сега ще бъдем самички. Мислех да играя с тях, но се забавих доста и не можах. Както и да е, сега ще играем самички, някой друг път ще играем с пецата и другите хора. Но ще играем спокойно, не се притесняйте, дори с Митко бомбата може да подсъкаме някой ден. Но да, в момента сме с един премиум, който Митко ми даде, да играя мини геймс, мини игри и да. И сега мислим да почакам и ще включа видеото точно когато почваме UFC-то, за да не би бава вашето време. И да, като почна UFC-то, ще дойда и ще цъкаме. Чао сега. И да, хора, сега почваме, остават точно 8 секунди, 7, 6, да. Ще питам да бием. Вижте колко много хора се събрахме. Или за лайка, ама те половините са такива в тим, които са и ще ни е малко по-трудно да бием, но ще се опитваме да направим всичко възможно. Намираме се на някакъв байм, който е много лош. PvP Enable. Тук има зайци. Бързо. Това е единствено така и едно мечеле и бързо отиваме, се правим към краите, които са насам, едната крава. Убихме, вече имаме необходимата ни една кожа. Има шугъркейн, там малко, изимаме всичко и след малко се заравяме, разбира се, под земята, което е найс. Ще отцепим няколко дърва и през това време ще бием краите. Нямам толкова време за снимане, защото сега има много класни. Половин съм ги минал, но има останали неколко класни, които трябва да се минат и за съжаление не мога да цъкам много, но се опитвам да снимам колкото мога и да стигнем, разбира се. Разбира се, половината от деня минава за това да стримвам, което за мен е добре, защото вие виждате какво правя през свободното си време. Даже в стрима си говорим всякакви простоти, свободни теми и затова може да ни посетите. Линк отдолу ще има в Twitch канала ми. Снимам в принцип към 2-3 ще бъде обявено. Мисля, че 2 ябълки са ни предостатъчни, за да започнем вече. 18 храна, 2 ябълки и да, всичко е найс. Идеално се получи всичко. Мисля, че вече може да копаме. Вече имаме всичко необходимо да победим тази игра. Разбира се, само ако ни върже да не паднем в лава или нещо такова. Имаме големи шансове да победим.
Май ще си копаме. Оп, идеално. Оп. Тук има лава бързо, тук има някакви хубави нещица. И си има кофа за вода. Тегн точно 16 год. Който мисля, че по-нататък имаше. След малко ще се върнем там. Не, това беше неудобна ситуация. Вече съм си направил целия сет. Става точно 13 минути, в който да намерим ние диаманти и да идем да си вземем голда, който е по-натам. Без да ни хитне. Трябва да внимаваме. Този джумп беше добър. Отиваме да си берем голда, който е тук. Тук трябва да внимаваме много. Хитне ми за половин сърце, което е много лошо. Но мисля да не повтарям такива нубски грешки. Точно за една елка имаме. Това е 11 лева, тъгъм с диаманти. Лоша работа. Я да не ми трябва. Колко човека вече се рип, не знам, но са доста. Добре, дай сега да копаме там, защото трябва да намерим нещо. Оп. Тук не знам дали съм идвал.
Дали има шанса да направим неща, да съберем за Анвил. Трябва да открием тези диаманти, трябват ни. Мари, ние сме взели Sugarcane. Фейл. Фейлнахме току-що. Аз мисля, че съм взел Sugarcane, но ние сме. Баси фейла. Няма значение. Ще видим какво ще правим. Продължаваме да си купаме. Мари, верно Sugarcane. Може го забравя, бе. Идеално. Ще вземем това боче тук. Тия ще ни бият. Може би. Има и американци дори, които надали някой може да ги бие. Но все пак ние като едни българи
6 минути остават. Не съм взели 8,5 демидж сърце. Никакви диаманти от голям периметър не съм намирал. Омага. Лоша късмет, това ще е името. Може би на това UFC, защото наистина е лоша късмет. Още. Голд, но няма ябълки. Тъжна работа. Ето ги първите диаманти. Надявам се с повече. Колко са? 8 палет на лице. Продължаваме търсенето на другите диаманти, които трябва да са тук. В средните 4 минути. Видим нашите диаманти. Някъде чувам вода, но... Беше много гадно. Диаманти. Всичко е добре, което се случва добре. 4 диаманта, бутушки. Бързо си правим ние айтемите. Този лак, едно френче. И това ми трябваше. GG. Вау. Вау. Колко айна събрахме? Така. Каква грешка направихме ние, като и да продължаваме напред? Хвърхме си
Но не, човек. Това не е реално. Добре, това да значи да си читър гаден. Дай му. Бързо, бери го този арен. Колко има? 7, 2 кофи. Добре, пак е GG. 2 кофи, пак GG. Да прави ги слава. Това ми не трябва. Това ми не трябва, тук ми е това. Тук така. 15 такова. Това ми не трябва и това ми не трябва. Готови сме. И това ми не трябва. Идеално. Слаби сме. Както казах, лош късмет. Да сме бяхме опнати много, щехме го бием, но лош късмет. Беше от мен 10 епизод, аз бях Бат Мишо, вие бяхте моите батки. Беше моят епизод на UFC. Благодаря за гледането. Ако ви харесва, може да лайкнете, може да коментирате, ако искате още UFC. И да, благодаря на всеки, който ме е средил. Има по 40 абонати, благодаря на всички. И да, батки, до скоро! Виждане!